включиха, но пък преди това може би е време да отидем отново към стадион Българска армия. Там очакваме с нетърпение първите думи на треньора на ЦСКА Стойчо Младенов, неговото обяснение за този разочароващ резултат. Господин Младенов, вие сте човек, който казва нещата с реалните им имена. Ако трябва да си говорим често, днес ЦСКА не беше това, което може би вие искате да виждате и това, което отбор като ЦСКА трябва да показва. Разбира се, напълно съм съгласен с вас. Играхме много, много под нивото си. Един отбор, който задължително трябваше да победиме, а те не затрудниха максимално. Може би това е най-слабеният матч, откакто аз вода отбора. Успяха да не парират силните неща, които правиме по принцип. Както по фланга, така и дълбочината. Справиха се с Кайседо, справиха се с в определение повечето моменти с лунковите ни хора и бяхме безидейни, липсва ни креативността. Това е основният ни проблем, от който аз говоря, откакто аз съм тук. И естествено това непостоянство, което се отразява. Когато сме непостоянни, не мога да говорим за титла, абсолютно. Така че тая креативност, която на мен ми се иска да присъства във всеки един момент, днес липсваше. При всичките игрове минути. Освен тази креативност, липсваше и индивидуална класа, може би от част от играчите, която не веднъж пък е решавала е мачовете на ЦСКА. Къде се изгубиха лидерите на този отбор? Така е. Ето, видяхте една 100% ситуация отново имаме с Бисмарк. Едно неправилно отиграване, една неправилна постановка на кръка и една ситуация, която около присъстваше индивидуалната класа, днес щяхме да победиме. Нещото, което се случи с Лудогорец в Враца. Там индивидуалната класа реши матч. Тук не можа да се реши в наша полза. Но много е малкото, което направихме в Азина план. Много е малкото. Можем ли да говорим за някакво подценяване или така наречената абсурд от вас? Абсурд. Абсурд. Отбор, който има амбициите да се бори за първото място, не мога да подценява никого. Ние нямаме кой знае каква класа, за да подценяваме даден противник. Така че ние във всеки един матч трябва да излеземе на максимума да играем. Неведнъж сте говорил за аристократизъм от страна на ЦСКА, така наречения от вас аристократизъм, който отбора показва и то много често срещу по-слаби отбори. Аз това го гледам всяка една година в ЦСКА. Това се променя с класа. С класни играчи. Това ли е основното, което се променя с характер, с амбиции, с себераздаване на терена. А днес това не се получи. Знам, че това е въпрос, който ще бъде разрешен евентуално през лятото, но доколко голям е проблемът с липсата на плеймейкър, създаването на тази креативност, средата на терена? Ами, ние знаем какво ни липсва. Аз ви казах не един и два пъти, че нещото, което ни попречи е именно тия плащания допълнителни, които трябваше за задълженията, които на времето са правили глупости и сега трябваше да се покриват всички тия задължения. Това не ни попречи именно да заеме такива състезатели от средата на терена, които точно в такива мачове, когато са затворени противниците, да разчупват шаблона и да преодоляваме противниците. Е, това нещо трябва да се прибави през летния трансферен прозорец. Два поредни мача без отбелязано попадение. Това колко притеснително е за вас. Още повече днес, когато не видяхме почти нищо и от Кайседо, и от Вилцхо, от Кери, и Омов се изгубиха. Ами, значи, винаги няма отбор, който непрекъснато да играе много силно и да побеждава с много голове. Значи, във всяка една генерация има такива мачове, но винаги тая индивидуална класа, за която коментирам, в един определен момент, в една определена ситуация, както днешната, се нагърва човека с индивидуалната класа и те решава матч, както днес при ситуацията Бисмарк. Е, за тази индивидуална класа говорим. За да не се връщам пак победата на Лудогорец в Ботевград. Там индивидуалната класа отново реши матч. Имаше недоволство от част от привържениците и няма как да е иначе. Ако може да перефразирам техният въпрос, днес кой беше виновен? Сами ние на себе си? Виновни. Аз съм виновен. Аз съм виновен. Ние сме виновни. Кой от друг може да бъде виновен? Аз ръководя този отбор. Има ли смисъл да продължаваме да говорим за гонитба? С първия? За каква гонитба? С първия с Лудогорец. Ами, тя всяка една година се получава едно и също. Но изводите трябва да си направим. И това, което трябва да се вземе на всяка цена.
Не това може... през лятото до значи, тогава. Омлет се прави с яйца. Нали? Без яйца не мога да направиш омлет. Същата работа е и нашата. За да станеш шампион, трябва да имаш качество. Качество, качество, изобилие. И не мога да речетим на един креативен халф, Кери. Благодаря ви, успех. Да, благодаря ви аз. Разерен, откровен до болка, както винаги, ако искате, и цветущ Стойчо Младенов.